Тия дни, драги зрители, настъпи голямо вълнение около това, кой какви пари е получавал през годините от чужди страни. Излязоха данни, които ние така горе-долу си знаехме и предполагахме. Аз искам да ви напомня нещо, което съм го казвала и друг път, ама нали някак си се забравят нещата, така че ще го припомня. 2009 година, когато бяха 20 години демокрация в България се честваше, тук американски посланник беше Нанси Макълдауни. Тя е, и надявам се все още е, един много умен, сериозен човек, който разбира какво значи дипломация. И по случай тая 20 годишни на демокрация в България, тя съобщи една цифра и то беше едно число, че за тези 20 години американската държава е предоставила помощ, такава в организации, целева, $750 милиона за 20 години. Това прави 1 милиард лева. И ако предположим, че те са продължавали със същото темпо до сега, а ние виждаме, че парите се увеличават от година на година, значи тази американска помощ, USAID, е вече в нашата 2025 година е 2 милиарда лева. Освен това, ние, понеже се опитваме да разберем точно за какво става дума, някакси ние забравяме, че има фондации, примерно Heritage, Freedom House, Държавния департамент директно по демократична линия върват обучения, семинари, разбира се, финансирания. Забравяме, че има европейски проекти, НПО-тата в България са застанали там на брега на реката на Европейския поток и много успешно успяват да хванат нещо от реката. Но така или иначе, аз ви ги говоря тия неща, защото ние никога няма да разберем за какво става дума. И тези, които сочиха с пръст, копейки, рубладжи, 4000-ници, всъщност се оказват 4 милионници. И не в копейки, а в долари и в евра. И тая история е изключително грозна, именно заради това да обвиняваш други в нещо, което ти самия правиш. Така че по въпроса за това колко точно кой какво е получил, ви уверявам, ние никога няма да разберем това. Но аз искам да ви занимая с 3 лъжи. Първата лъжа се нарича неправителствена организация. Да, тези организации у нас не са на правителството на България и не са на издръжка на правителството на България, но те са правителствени на Съединените американски щати, защото са финансирани от правителството на Съединените щати. Задачите им се дават оттам, те се отчитат там. В какъв смисъл те са неправителствени?
Просто те нямат нищо общо с нашето правителство, а и в много голяма степен с нас самите. Така че това са едни американски правителствени организации. Другата лъжа, която много така последните дни се завихри, е това, че те са жертва на някакви страшни преследвания и просто са застрашени субстанциално. Не просто техния поминък, а тяхната сигурност, представете си, е застрашена от агресивни българи, които искат да знаят какво става в тяхната държава. Така че те се правят на жертви, но всъщност на тях им е осигурено финансирането до края на мандата на Тръмп. Не го знам кога е, 24-та, 28-та. До 28 година на тях им е осигурено финансирането година по година. Всичко е разписано, Байден е уредил въпрос. Така че тия хора първо няма да изчезнат, колкото и да се надяват някои, а също така няма да умрат от глад до 2028 година. Тоест, тия хора не са никакви жертви. Третата лъжа, за която искам да говоря, е това, че те вършат работа. За тези години и за тези средства, които се наляха в дейностите на тези американски правителствени организации, можем да кажем, че те не свършиха почти нищо. Нито се интегрираха ромите, нито се повиши качеството на образованието, нито се направиха достатъчно центрове за деца с аутизъм, с даун, с церебрална пареза и какво ли не е още. Нито се нещо оправи съдебната система, за която те също така много се грижиха. Така че на всичкото отгоре те и не си свършиха работата. Това са трите лъжи, които ви обещах да споделя. И тук идва още един интересен въпрос. Кои са тия хора от тези НПО-та? Най-често това са добре изглеждащи момчета и момичета, млади хора, половината от провинцията, половината от София. Тези, които са от провинцията, възприемат своето закачване за структура на такава организация, така с едно пипалце, дори да се закачиш. Това е нещо голямо, като да бъдеш победител в игри на волята. И също толкова мъчително. Най-голямата несправедливост, това, което възприемат тези хора като най-голяма несправедливост, е, че не са се родили на Пето авеню. Те са се родили в България, в нейната столица, в провинцията и копнеят за един друг свят, което никак не е лошо, но някак си несправедливостта свършва до тук. Аз живея в България и това е ужасно. Други несправедливости някак си не отекват в техните глави и сърца. Как изглеждат те? Те много често са с такива едни панталони, дето да им се виждат глезените. Имат едни такива бради, като Осама Бин Ладен, или да не ги обиждаме като Симбад мореплавателя. В София вече е пълно с барбършоп, бръснадници за мъже, където те си правят едни специални неща и много така вървят по улиците изправени да се вижда формата на брадата. Момичетата винаги са с някакъв вид сако, сетре, бяла риза. Това е единият тип, такива старателните, послушни момичета
от структурите, а другите са, има и такива, те са много артистични, те са с раздърпан пуловер и джинси. Тия вече са свободолюбивите, пробивни, с някакви артистични идеи. Деня им минава най-често в запълване на екселски таблици, такива каквито са и техните CV-та. Трябва всяко квадратче да бъде запълнено. Това е много тежък труд. Участие в доброволчество, семинари, допълнителна квалификация и така нататък. Това е изобщо една американска мода, която всява ужас в хората от останалия свят, защото някакси това редене в квадратчета е много сложна работа. Аз си спомням, не знам дали още е така с щатските визи, но там в квадратчетата имаше един въпрос. Участвате ли в терористична организация? Да, не. Представете ли си, кандидатствате за виза и пишете аз съм терорист, нали? И пишеш там в квадратчето. Това запълване на квадратчета превръща живота в такива кратки спринтове за постигане на дребни цели. Аз трябва обязателно да ида на тая преквалификация, трябва да участвам в този тимбилдинг, трябва да имам някаква проява в Брюксел, някаква такава презентация, такива неща и това е живота, запълване на тия квадратчета. А иначе деня как минава? Деня минава като отиваш да си купиш круасан и някакво кафе от специална сладкарница. На обяд ядеш супа от някоя от знаменитите софийски супарници. При вечер, като се прибираш в къщи, взимаш един сандвич от млекарница Добрев и седейки така на щанда, ти държиш да те познаят и казваш, както винаги. Разтревожена жената зад щанда казва, няма авокадо днес. Мълчание за осъзнаване на този световен проблем и в същото мълчание нашия клиент си отива огорчен. В останалото време може да се разполага в Старбъкс като редовен клиент и почти собственик на заведението. Той много държи да се знае, че това е неговото място. И той не просто пие кафе, а работи. Така че ние никога няма да разберем какво има в главите на тия хора. И това е много по-важно от това кой колко пари е взел, защото ние ще продължим да живеем заедно със сигурност до 2028 година. И някак си се надявам, че с течение на времето тая непримиримост помежду ни и тая нелюбов към България и нейните обитатели ще намалее.